Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Наскоро български и чуждестранни медии публикуваха изследване на група футуролози, учени и IT специалисти, направено по поръчка на Samsung. Целта на изследването е да ни даде представа как ще изглежда светът след 50 години. Според изследователски екип, през 2069 година ще има градове под купол, тънещи в зеленина, подводни магистрали, подземни небостъргачи, самопочистващи се домове, импланти лекари, хотели в космоса и още ред други явления, които към днешния ден е трудно да си представим. Тази вечер гост студиото е директорът на съвместния център за обучение, симулация и анализ към БАН, доцент Златогор Минчев, с когото ще направим един разговор за бъдещето. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доцент Златогор Минчев. Добър вечер. Доцент Минчев, споменах вече в моя анонс за този екип от футуролози, учени и IT специалисти. Така един от изтъкнатите, или по-точно една от изтъкнатите негови членове, Жаклин де Рохас, казва, че след 50 години човешкият мозък ще бъде пряко свързан с интернета, клавиатури, мишки и други тем подобни средства, които сега ползваме, ще могат да се видят само в музея. Вие като човек от сферата на информационните науки, как виждате една така хипотеза към днешна дата? Да се говори за бъдещето е важно, особено когато говорим за информационното пространство и в частност за интернет, само че за мен след 50 години интернет ще е много друг. Да. И няма да е само земен, а ще бъде и така междупланетен. И Луната се очаква да включи поне на първо време. Що касае връзката, опосредствената на човека с технологията, се очакват съвсем принципно нови решения, тъй като квантовите технологии много се развиват и вече в списание Nature и Science може да видим малко такива експерименти. Разбира се, мишката и клавиатурата очакваме да изчезнат. Едва ли ще четем човешките мисли, но поне ще можем да комуникираме на друго ниво. Казваме едва ли ще четем, защото едновременно технологиите еволюират, но и хората не остават на едно място, да. Т.е. човешкото тяло също се променя. Най-общо казано, ще имаме нов, по-различен свят, който за хората от днешната реалност ще бъде много информационно претоварен и изглеждащ повече като научна фантастика, отколкото реалност, но хората, които ще живеят в това време и ще трябва да се адаптират, ще бъдат за мене подходящите, за да могат да възприемат тази нова реалност. Друг момент от въпросното изследване е свързано с това, че хората ще имат нужда от известно апгрейдване, за да могат да се ползват от технологиите, високите технологии към ония момент. Това как да го разглеждаме? Означава ли, че всъщност, освен по така чисто еволюционен път, човешката природа ще се променя под въздействието на технологиите? Ами в момента има едно течение, което Световния форум Давос постави именно за трансхуманизацията. За сега хора повече с disabilities, които така или иначе не могат да се справят с средата, участват в тези експерименти. Едва ли ще можем да си играем на богове и да създаваме самостоятелно хора, но по-скоро ще можем да отстраняваме онези дефекти, които до някъде разбираме. Разбира се, тук колегите, които работят в сферата на генетиката, ще кажат, че до тогава няма да има болести, няма да има смърт, всичко ще се дигитализира. Може би някои от тези предсказания ще се изпълнят. Ние като учени правим такива анализи, обаче се опитваме да са по-свалени в реалността. Едно е ясно, че нанотехнологиите ще ни позволят да придобиваме някои способности. До година ще излезе изданието върху играта Cyberpunk 2077, която касае този период, и там тези неща, които споменавате около изследването на Samsung, до някъде са материализирани, макар и в смесената реалност на виртуалното пространство. Така, развитието на технологиите, как се отнасят с състоянието на хуманитарните науки? Можем ли да кажем, че всъщност хуманитарните науки са източника на идеите. Тъй като, ако така си спомним 1865 година, мисля, че тази е годината, в която Жул Верн издава неговата книга От земята до луната. От съвременниците си той е възприеман като едва ли не човек с психически отклонения, но 104 години по-късно
Армстронг стъпва на Луната, доцент Минчев? Социалните науки са инспиратора на промяната, не случайно философията в основата на много голяма част от човешките идеи, в това отношение най-вече политическите науки са силно повлияни. И мога да кажа, че там се раждат идеите за промяна на обществото. Въпреки, че нали, към днешна дата ние вярваме, че високите технологии са истинския двигател и говорим вече за disruptive technology, все още изкуствен интелект не е на това ниво да ражда самостоятелни идеи за глобална промяна. Разработват се някакви решения, но те са все още частни. Тоест, ролята на човешкия фактор за мен се очаквам да бъде така запазена във водещата си част за тази прогноза до 2060 година. Едно е ясно обаче, технологиите се развиват и голяма част от досадните ежедневни дейности ще бъдат поемани от технологиите, но това пък ще създаде ново ниво на когнитивно възприятие. Да. И поколението след 2010 година, което по това време ще заеме нашето място, ще трябва да решава други по-сложни управленски задачи, именно как да се справим с глобалното затопляне, как да осигуриме глобалния мир и в какъв обществено-политически строй да живе. И глобалното затопляне е примерно една от тези идеи, свързани с градове под купол, които ще бъдат едни гарантирано зелени пространства. Аз това като го прочетох да ви кажа и първото нещо, което предположих е именно в тази връзка, че вероятно тогава Земята може би ще бъде с още по-унищожени зелени системи, отколкото е сега и всъщност това ще се компенсира чрез високи технологии. Ами вероятно, миналата година ми падна едно изследване в Journal of Astrobiology, което казва, че глобалното затопляне като цяло ще повлияе на климата на Земята и ползвайки новите технологии до някъде бихме могли да посрещнем тези предизвикателства. Преди около две седмици в съседен нам Белград показахме едно наше българо-американско изследване за 2050 година обаче и въпросът, който ми беше зададен е: всичко много хубаво изглежда като виртуален модел, където изследваме психокогнитивните реакции на участниците, но много са малко хората и големия въпрос е явно, че се намират под похлупак. За съжаление, глобалните проблеми на климата не са само мит и около 40 години напред те ще променят естествения хабитат на хората, който ние възприемаме днес за нормален. От друга страна, това е свързано и с динамиката на Вселената около нас и по естествен начин се надяваме технологиите да ни помогнат да се адаптираме по-лесно. Така, като човек от сферата на науката, който се занимава и с образование, нали, преподавате в университет на така новото поколение, както вие обичате да се изразяват тези, които трябва да заменят нас и да съществуват и развиват тази среда на бъдещето, за която говорим тази вечер. Въпросът е, че към момента доцент Минчев, за да може човек да бъде образован, трябва да отдели една немалка част от живота си, години наред, за да се обучава. Докато тук в изследването на Samsung става дума за апгрейдване на хора, можем ли да предположим, че просто с един чип, например, тогавашните хора ще могат да придобиват такива знания и умения, че да могат всичко на практика, без да губят 10, 12 или повече години от живота си? Сега, тук отговорът е малко по-сложен. Ако приемем хипотезата, че нанотехнологиите ще бъдат развити до ниво да комуникираме с информационното пространство на интернет много бързо, и изкуствен интелект ще смила тази информация за нашите мозъци. Въпросът обаче остава именно ролята на креативността и иновативността на човешкия индивид остава под въпрос, защото пък начинът по който ние ще обработваме информацията като хора ще се промени принципно. Мога да кажа, че в момента работим по една такава много авангардна част. Миналата седмица в България доставихме и изграждаме в момента една лаборатория за обучение на бъдещето. Още няма публичност. Тя е свързана изцяло с виртуална реалност. Да. И там мога да кажа нещо, което е
доста интересен феномен за нашето кратко наблюдение на тези изследвания, а именно вниманието на новото поколение, което принципно се разсейва от неща, свързани с интернет на обектите и днес мобилни технологии, там успяваме да го фокусираме за доста по-дълго време, тъй като разсейващите фактори изчезват. Въпросът обаче е дали децата на бъдещето ще учат по начина, по който днешните деца е свързани с друго. Обемите информации, които трябва да бъдат преглеждани, са доста по-големи и от тук според мен ще има еволюция както в технологичен, така и в чисто когнитивен план. За мен това ще създаде много по-страшни ефекти и феномени от дигиталната деменция, където просто не трябва да помни много неща, защото ги има в мобилния ни телефон или в интернет пространство. Като споменахте за виртуална реалност, вие казахте ясно, че не става въпрос да използвате с цел разсейване точно в обратна посока, но хипотезата е, че след 50 години, както си гледаме телевизия, чрез виртуална реалност ще можем да участваме директно в филмите, които гледаме. Вие това вече сте го тествали в вашата лаборатория. Да, правим го до някъде. Знам, че ще предизвикаме голям интерес, но това е смисъла на академичните изследвания, да имаме достъп до иновациите. За момента голяма част от тези изследвания са чисто експериментални, но да участваме в филмите в един динамичен план за момента на нивото на технологиите не е непостижима задача. По-скоро обаче въпросът е доколко ще може да променяме сценария, може би компютрите на бъдещето, които се очаква да бъдат квантови по това време, ще могат да преизчисляват цялото пространство и филми като Матрицата. Първата и част, където се загатва за тези работи, вече ще станат така възможно да бъдат материализирани и за нас хората. Но мога да кажа и друго, че участието в развлекателния бранш ще се промени по отношение и на интересите на хората, тъй като нуждите ни ще се бъдат променени. Мен ми се струва, че ключовата тема, когато се води разговор за бъдещето или когато се правят изследвания, целящи да ни дадат представа как ще изглежда то, било то след 20, след 50 или след 80 години, доцент Минчев, ключовата тема е за мястото на човека в бъдещия свят. Това беше и причината да ви попитам за отношението между хуманитарните и технологичните науки, тъй като ако идеите не идват от чисто човешкото измерение, то света на бъдещето ми се струва, че може да започне да изглежда в един момент и твърде страшно. Повечето филми за бъдещето са с доста апокалиптични сценарии, макар и създавани от хора. И решения като Skynet казват едно. Големия проблем на природата и на живота на Земята са хората, които причиняват вредите. Разбира се, тук трябва да се замислим, че по-скоро може би тези писатели ни загатват, че трябва да променим поведението на хората днес. Доколко обаче света ще зависи от хората след 50 години, за мен е въпрос на решение на власти имащите, тъй като ако дадем свобода на технологиите, които решават на практика оптимизационни задачи, може и да изчезнеме като хора. И тук е мястото да поставим границата в развитието на изкуствения интелект и неговото внедряване в нашия свят, за да можем да контролираме позитивно развитието. Тъй като ако не се адаптираме като човешки индивиди на Земята, и нашия така колега изследовател Дарвин го е казал, не оцеляват най-силните, а най-приспособимите. Така, доколко според вас, въобще доколко едно такова разсъждение, което сега ще ви предложа, би могло да се възприеме като научно релевантно, именно, че филми, романи, въобще такъв тип произведения на изкуството, всъщност са предричали появата на определени явления, години или десетилетия назад във времето, тъй като ето днес, примерно, в интернет прочетох, че появата на Грета Тунберг била предречена в анимационното филмче Семейство Симпсън. Сега, за мен е по-скоро ролята на изкуството е друга и на литературата. Именно хората, които имат определени усещания и послания, се опитват да стигнат до по-широката общественост.
За цитата, който вие казахте за семейство Симпсън, аз си мисля, че по-скоро някой от персонажите е мимикрия на Грета, но аз искам да кажа нещо по-важно. Именно Световния форум Давос, където се събират лидери от цял свят, поставя въпроса за глобалното затопляне и не е работа на един малък човек да трябва да обяснява на лидерите в света, да, че проявяват безотговорност за бъдещето на следващите поколения. И тук именно мястото на такъв вид решение, както и на Римския клуб, е да поставя сериозно проблемите. Това отношение България като член и на Атлантическия съюз и на Европейския участва в тези обсъждания, защото тези, които разполагат с реалните ресурси, могат да вземат решение. Хората от изкуството коментират проблемите, но те не могат да наложат решение. Онези, които разполагат с властта, именно политическата класа, трябва да прояви своята отговорност. Добре, сега нека да направим кратко прекъсване. Веднага след него ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с доцент Златогор Минчев. Новите реалности, доцент Минчев, със сигурност водят след себе си необходимост от нов тип сигурност, нов тип отбрана. Сега няма да се връщаме назад към проблемите с НАП, които съвсем наскоро имахме в България или пък миналата година с търговския регистър, но все по-често говорим за кражба на самоличност в интернет и за други подобни явления. В този смисъл можем ли да кажем, че престъпленията, характерни за бъдещето, всъщност ние вече се сблъскваме с тях в настоящето? Да, можем да кажем това и аз мога да кажа, че инцидентите, които в България се случват, са само част от това, което всъщност реално става, тъй като големия проблем днес са именно социалните мрежи, мобилните телефони. Неотдавна излезе публикация, че мобилните телефони могат лесно да бъдат компрометирани през сим-картите си, да, и реално голяма част от информацията вътре в тях, които са част от нашето ежедневие, нашето второ аз, вече става, така да се каже, обществена. Това се превръща в едно голямо село и престъпленията вътре по отношение на личното пространство стават прекалено чести. И тук вече трябва да се мисли и за някакъв вид опазване на личното пространство. Това няма да стане само с законодателни инициативи като GDPR, като АКТА или ПИПА, говорещи за авторски права, а по-скоро решение от типа на deepfake, които обаче да бъдат доста по-бързи. И т.е. така решения с еволюиращ изкуствен интелект биха могли много да помогнат, като профилират вашето поведение. Да. И ние очакваме виртуалната реалност да навлезе в социалните мрежи заедно с криптовалутите през следващите няколко години, което ще промени като цяло и очакванията за нов вид престъпления. Знаете, Фейсбук обявява собствена валута и там нещата ще станат и с икономическо измерение. Но всъщност, къде са предизвикателствата за сигурността в контекста на разсъжденията за бъдещето? Доколко са в този аспект, за който вие говорите, и доколко е възможно в резултат на технологичния напредък да има социални групи, които вероятно биха могли да се маргинализират, което да доведе до сериозни социални напрежения, войни от регионален или, не дай си Боже, и по-сериозен мащаб, тъй като знаем, примерно при прехода от селскостопанската ера към индустриалната, всичко това се случва. Сега, това е много така пространен въпрос и именно тук социалните и точните науки се преплитат. Това, което мога да кажа, че като много пресен пример е именно арабската пролет, използването на технологии от мобилен характер там за комуникация между хората и бързо събиране. И към днес в България се ползват Facebook групи за събиране, въпреки че голяма част от поколението работи с обмяна на мултимедийна информация в Instagram. Технологиите обаче не са панацея, нито са единствената заплаха. С развитието на ефекторите в роботите, това нещо ще придобие гражданственост, тъй като вече тези роботи ще могат да бъдат управлявани и от разстояние, и програмно, и това ще създаде един доста по-организиран хаос.
Но това, което мога да кажа, е, че трябва да се търси баланс. И този баланс не е толкова лесен, защото от една страна е креативността, иновативността и търсенето на нови решения за социална промяна в света, а от друга страна са нуждите от всекидневието и създаването на подходящи електронни услуги за бъдещето. Нека да кажем няколко думи и за нагласите на хората. Преди вече към в края на предаването да минем към конкретни ваши проекти, които вие ръководите и в които участвате, свързани с така проектиране на най-общо, ако мога се изразя, на бъдещето. Но ето, доцент Минчев, изследването на Samsung, той е включва в себе си и една анкета, която посочва, че 63% от хората, живеещи в Лондон, с най-голямо нетърпение очакват така наречените самопочистващи се домове от всичко това, което екипа, оформен от Samsung, така е изредил като нововъведения, а 50%, така наречените импланти лекари. Аз имам усещането, че всъщност хората очакват най-много това, което усещат близо до самите тях. Много далече в техните очаквания са тези градове под куполи, например, или пък подземни небостъргачи, или пък подводни магистрали и така нататък. Сега, то зависи каква фокус група анкетирате. Ако анкетирате... Изследването е представително, т.е. анкетата е представителна. Трябва да го отбележим. Аз не критикувам изследването в този му аспект, а просто казвам, че ако критикувате хора, които взимат решения със стратегически план, те се опитват да решават по-глобални задачи, докато ако критикувате хора, които имат чисто ежедневни проблеми с балансиране между работа и поддържане на дома, разбира се, те търсят по-практични решения. Към днешна дата има и немалко решения за изцяло интелигентни хотелски решения. Ние правихме такъв проект за дома на бъдещето. Онова, което беше интересно, е една дигитална асистентка, а самопочистването и готвенето вътре бяха решени автоматично. В бъдеще очакваме храните да бъдат принтирани, не само органите. Да. Сега за органите е по-сложно, защото са жива материя и трябва да се адаптират, докато печата на храните от разстояние и доставката им с дронове ще бъде по-реално. Нуждите на обикновените хора са свързани с транспортирането, преодоляване на задръстванията. Последният ни проект беше именно свързан с стартиране на изследване на умни градове на бъдещето, които да оптимизират тези въпроси. Добре, вече конкретно към това, което може да ни кажете за вашите проекти, за това, което сте издали в връзка с тях, да ни покажете, тъй като много малко време ни остава до края на предаването. Конкретно това, което съм донесъл да ви покажа, е повод за моята визита тук, е тази книга, а именно на български... Покажете на камерата отсреща. Може да бъде преведена, най-общо казано, устойчивост на дигиталното общество в информационната ера. Тук сме се опитали да обобщиме резултатите от едно 3-годишно изследване над 40 държави по цял свят от 5-те континента. Прогнозите са доста научно обосновани. Имаме хуманитарни учени, имаме хора на точните науки, имаме хора на медиите. Един от нашите автори, който е свързан с очакванията на дигиталното общество, сте именно вие, господин Кръстев. И поставените въпроси от вас са доста така големи, защото големият въпрос е какво следва след дигиталното общество. Това за моето авторско участие в вашата книга смятах лично да го сподели с зрителите, но вие просто ме изпреварихте. Като редактор си позволих да направя този анонс. Надявам се тази книга след следващия месец да бъде така вече в по-широк формат достъпна. За сега адресираме повече към нашите автори и хора от политическото пространство. Показахме на среща на МИКТА, показахме на среща на Западните Балкани на политическо ниво. И направили сме прогноза от 2033 година. Очакваме поне една част от тези изследвания, които са освен анкетно създадени като база, доста сериозно валидирани на базата на суперкомпютърни изчисления и един социален експеримент, за който искаме да благодарим както на Американска фондация за България, така и на Военния канал, който читателите ще могат да се запознаят, да се изпълнят до някъде.
надяваме се на по-светло бъдеще. Как този екземпляр, предполагам, ще ми го подарите, защото е редно като автор да имам поне една книга от тази в своя собствената си библиотека, нали така? С най-голямо удоволствие, заповядайте. Да, благодаря ви. Вече в вид на заключение бих искал да споделите вие лично как с какви нагласи сте по отношение на бъдещето, какви емоции ви създава това, когато мислите за него, любопитство, някакъв, макар и страх, умесен с някакъв вид други чувства, по-скоро положителни очаквания. Какво от всичко това, доцент Минчев? Това, което се опитахме да направим като общение и като усещане, до някъде сме отразили цветовете на корицата. От една страна синьото е креативността, от друга страна червеното е напрегността. Очакваме едно сложно и доста динамично бъдеще, но най-общо казано повлияно силно от технологиите, които ще стават все по-миниатюризирани и от друга страна все пак доминирано още от човешкия фактор. Още? Да, поне до 2033. 2033 зависи от гледна точка, но сякаш не е толкова далеч във времето. Не е толкова далече, но тази година се опитахме да организираме форум до 2050. Мога да кажа, че така доста са противоречиви прогнозите. Добре, значи така човешкия разум запазва своята ключова роля, ролята, която и сега има в света. До 2033 след това не се знае. Да, защото изкуствени интелект и оръжията на бъдещето могат да решат, че хората са наистина вредни като проблем. Но пък, ако не дай си Боже, се стигне до това, то пак ще е на базата на човешки идеи, които са намерили своята технологична реализация. Да, при приемане на хипотезата, че технологиите няма да достигнат сингулярност до 2033, което сме така записали като послание на нашите читатели в края на книгата. Добре, тук слагаме многоточие на този разговор. Едно предаване не може да изчерпи разговора за бъдещето. Благодаря ви, че бяхте наш гост тази вечер и разбира се, ще ви каним отново, за да продължим това, което започнахме днес. И аз благодаря за тази уникална възможност и тази чудесна съвместна работа през последните 2 години върху тази тема и се надявам за бъдеще, следващата прогноза да бъде по-детайлна по отношение на 2050. Аз пък се надявам на първо време, поне до 2033 година, така да запазим добрите отношения и сътрудничеството, което изграждаме. Ще се опитаме. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер на вас и на вашите зрители. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.